Здравейте, приятели! Днес ще ви заведем на фермерския пазар в Надежда, за да видим как е там и какво предлага. Хайде с нас! Здравейте! Здравейте. Ние искаме мед да си купим от вас. Добре. Ще се радваме много да ни препоръчате някак. Най-добре, най-много взимат магаришки модел. Добре, Това е супер! мед за сърце, за горните катмани, клетъчни черен дроб, за вътрешния. Той винаги е кристализирал. Него като го извадите още на третия ден започва кристализацията. Това е много специфично, защото самата билка е такава. Ако искате по-течен мед, По-течен по принцип малко. може да ви дам букет, който е много хубав, или горски мед. Букетът е полски мед. Колко имате по-суров, не може да се събира така наведнъж на една билка или две. И събира цялата година и накрая като се печатат, ние тогава вадим и меда е с много билки. И това е букет. Супер! Пилен кошер, само е уникален. Това е, може би, най-важното за децата, да се изчака, даже да остане малко в кошера, за да може да озрее вътре в него. Самото семейство при пчелите. Много е интересно. Много... Пчеларството си е цяла Наука, страст. Да.